Здравейте, аз съм Тиян БГ и днешния клип ще ви кажем как ще тролваме едни хора с едни полшинки. Само че Марти БГ трябва да дойде. Марти БГ трябва да дойде и да може да почнем да играем. С такава броня съм, защото не ми се хаби тайман броня. Аз се бях изхърчил до край, беше фулка. Беше фулка ми беше пълна догоре. Аре умре, бе. Сега може да се бием. What the fuck? Вау! Ма то не мога да го пробия. Пак то ма не би бачи хатчо. Ай! Защо е майната четвърна? Имах друга клика. Не! Там ми... Не! Ужас. Дано да ги е хвърлил. Хвърли ги, бе! Моля ти си ги хвърлил. Не! Майка ти... Да ти бъл мамата грозна! Убия! Педжераси! Аре, убий че оная! Че ми трябва! Убий че я! Ужас! Ужас! Да изсера! Стреляй, бе! Стреляй, бе! Взех си някои неща. Их, мама ти! О, се върнем! И ето, че се върнахме. Най-накрая ми мина. Взех си това неща вече. Ето. Върнах се, ето ми, че да бил купам. По-скоро аз имах много, защото копах, ето. Вижте. Чакайте. Как стана. Едната кола не е готова все още, защото е строя. Ето. Вижте колко гъчно изглежда. Само че то дър трябва да го махна. Като го махна ще изглежда много гъчно. Ето. Нимчица. Много е гът. Нема кефи. Лап. Какво? Върнахме се, снимачката ми беше пъгнала. Ето как се глежда. Много е год. Там колата също ми е много гочна. Много кефи. Никой до сега не ми е копирала дизайна. Никой не ме го е копирал, вижте как съм го направил. Как съм направил колата. Ето. Горем един чест с лук и стрели. Където са на марчето, дето тук нещата му. Не сме сложили табелки, защото той е резан, само двама са ми добавени. Всъщност рез е негов, той ме добави и само аз съм добавен и ни трябва табелки, защото ние го ползваме взаимно. Чакай. Другата сграда така ли беше? Едно, две, три, да, така четири. Да. Значи другата е така. Ок. Тъда. Мина ми. Сега какво да правим?
Какво? Например, да ми спре лага. Ето тук е дето мега голямото количество, дето купахме. Ама ли нещо тия хопари? Хопарите ни превземат. Много са. Да, то се пече. Има много пачни. Тук ще ми бъде моята къща. Тук пише къщата на КП32. Това още не съм го направил. Тук ще ми бъде къщата. Просто съм го изравнил мястото, да има някакво място за къща. Но може да не е така, може да е другади, може да я направя по-голямо. Не съм го измислил много, може даже и да не се правя къща. Да. Аз смятам, сега ще се го върна на онези. Ора, ти бе, мишки! Ето ми го статуса. Там ми беше 5 или 4, 6, колко беше там? Аре бе, мишки, пишки. Лачи ми! Аре, чим, сега ще умреш. Сега как ще го измамим? То път го ударих случайно. Чакай като умра, не занимайте ми. Ах ти, мишко! Thank you! Сега ще го трудно. За съжаление, че не мога да го изстреля, трябва да пробудим някой, че тогава не го почна. Че то спошън ти играе майка ти. Аре, умри, бе! Алелуя, бебе! Майко! Колко ми взе? Ще вземе една легендарка. И нищо не виждам. Къде отиде у нас? Умря ли? А, не умря. Защо ме заби? Защо ми бъде така, майка му заева? А, той ще ми го връща. Каската. Не е справил си. Добре, изглежда, че няма да го убивам този добър.